Всяка година в детската онкология в Пловдив помощ търсят 40 нови пациенти. Съдби събрали болка, страдание, но и много надежда. И обединили стотици с идеята да помогнат. Не само с парични средства, но и с преки дарения в рамките на кампанията «Да оставим следи». Получихме два инфузомата с помощта на Сдружение Кауза, които ще облегчават работата на сестрите, ще позволяват по-точно дозиране на течностите за вливане на нашите пациенти и на цитостатиците, които за съжаление трябва да получават. Има климатици, една фирма, тя специално пък закупи и аклиматизира цялото отделение тук. Тоест не са минавали средствата през Сдружение Кауза, а директно отделение се направи. Отделно също така и фирма, която пък директно дари средства за закупване на лекарства за отделението. Следващата цел на Сдружение Кауза е да бъде закупени поне един кувьоз за неонатологията на болница Свети Георги. Ако се оборудват 30 болници в цяла България с 30 кувьоза, от порядъка на по 15 000 лева на кувьоз, колко са? Не са толкова пари. Бяха събрани достатъчно. Както искам и всяка партия, която е в парламента и която получава държавна субсидия, да извади 15 000 лева от субсидията и да закупи по един кувьоз за българските болници. Знаеш ли, тъмните сили в света много бързо се организират. Защо ние им покажем на тъмните сили, че ние можем по-бързо да се организираме? В помощ на децата ще отидат и над 16 000 лева, събрани от благотворителния търг със снимки на Велислава Каймаканова-Ножарова. В името на каузата пред обектива и застанаха популярни лица на българския спорт, култура и изкуство. Джоко Росич, Цветана Пиронкова, Асен Блатечки, Кубрат Полев, Христо Стоичков, Мариан Валев, Кирил Ефремов, Койна Русева и Христо Шопов са само част от родните звезди, откликнали на призива да помогнат. Всеки един, който е застанал пред тази камера, го е направил от чисто сърце. Каузата е думата, а иначе силата са децата. В името на малките пациенти снимките бързо се превръщат в истински фотошедьоври. Те вече са картини, защото са на канава, купуват се ръчно, невероятна техника. Много съм щастлива, много съм доволна, защото им чувство, че мога да ги докосна. Имаме още. Може би ще ги оставим за следващия търг, защото някак си лавината повлече. Велислава мечтае следващата благотворителна изложба да е още през месец март следващата година.